Ние сме купени, ние сме аграрна страна и тази аграрна страна може да изхранва 12 Българии. Защо трябва да внасяме продуктите от Турция, от Македония и от други страни? Защо? Защото са ни продали тези, които имат власт, за милиони, които са сложили в джобовете на американците. Знаете за плана Run Up, където и дойдоха двама американски сенатори да ни кажат какво трябва да правим. И какво направихме? Разрушихме всичко, унищожихме предприятията и сега ще ми говорите за икономика. Говорете за този, който е съсипал икономиката, за да може да се възстанови. Не може спекулата да се махне, ако не се махне спекулантите. Как? Чрез закони, чрез наказания, чрез изследване. Никой не го прави това нещо. Почвам бла-бла-бла да си говориме. Няма да си говориме. Трябва да действаме и действието се извършва с политически средства. Ама тези политици, които са продали душата си на дявола, те нямат никакво намерение да го направят. На тях им е необходимо беден, слаб, измъчен народ, за да могат да се гаврат с него. Това се случва.